Борбата с корупция, борбата с трафика на хора, миграционният натиск и убийствата по пътищата. Това са само част от приоритетите на Министерството на вътрешните работи. Те бяха представени от министъра Валентин Радев. Кои са останалите? Вижте. МВР представи програмата си за 4-годишен период за справяне с престъпността и осигуряване на обществения ред. Сред приоритетите на ведомството е опазването на границите ни от нелегални мигранти и трафик на хора чрез по-голям капацитет от униформени служители и техника. Именно за такъв ресурс Европейският съюз предостави на България 160 милиона евро, а срокът за тяхното усвояване беше удължен до октомври 2018 година. До момента са усвоени или договорени буквално и разплатени 57, това е последното число от днес. 57 милиона 87 659 евро. Или това са приблизително около 35% от цялата сума. В процес на провеждане са 36 процедури за възлагане на обществени поръчки на обща стойност 15 милиона и половина приблизително евро. Други 41 процедури на обща стойност около 32,5 милиона евро са процес на подготовка. Борбата с нелегалните мигранти и по-голяма сигурност в центровете за настаняване на онези получили убежище у нас са сред целите на силовия министър. Ето защо до края на годината се очаква част от центъра в Харманли да стане от затворен тип. Други приоритети на ведомството са борбата с корупцията и катастрофите. За целта ще бъдат поставени още 15 стационарни уреди за контрол на скоростта на пътя и още 56 преносими камери за проследяване на движението. 65 други пък са в процес на ремонт. Що се отнася до кадровата обезпечение в сектора, министър Радев посочи, че само от началото на 2017 година назначените полицаи са 778. За същия период, с 2016 година, за да направите сравнението, са назначени 197. Трябва да добавя, че още 228 пожарникари допълнително сме назначили за същия период. Следваща мерка – двойно увеличаване годишния капацитет на Академията на МВР за обучение на служители от 1000 на 2000. Готви се стратегия от мое ръководство за увеличаване капацитета на Академията на МВР, включително центровете за подготовка в Пловдив, знаете, бившото сержантско училище, това в Казанлък и двата центъра във Варна. Осигуряване на повече средства за униформи и патрулни автомобили са сред другите цели, заложени в програмата на Министерството.